и господа, днес, на 3 март, ние празнуваме 135 години от освобождението на България от османско владичество. Дата, отбелязала възкресението на един народ, който близо 500 години беше без своя политическа и духовна свобода. Народ, чиято висока самобитна, духовна и материална култура бе подложена на унищожение. За нас, българите, 3 март 1878 година е въплъщение на едно начало. На този ден бе направена онази първа политическа крачка, заради която дадоха живота си хиляди верни синове и дъщери на България. Този ден показа на българите, че жертвите от априлското въстание не бяха напразни, че 15 000 доброволци, които загинаха, сражавайки се в руско-турската освободителна война, не дадоха живота си напразно. Сан Стефано срути окончателно започналата да се пропуква стена, която отделяше България от Европа. Той постави началото на онази трета България, на която историята бе отредила да се намира на кръстопътя между Запада и Изтока, между Европа и Азия, там, където така сложно и съдбовно се преплитат интересите на великите сили. В чест на националния празник на Република България, кметът на община Елена ще издигне националното знаме.